Монтерей. Този стар град на Калифорнийския бряг лежи върху склона на един хълм, сяко син залив отдолу и тъмна Борова гора горе на върха. Ниските части на града са населени с американци, италианци, рибари и работници от фабриките за редни консерви. Там горе на хълма, над Монтерей, където гората и града се размесат, се намира квартал Тортила Фред! Много хубаво е казал Стайнбек. Какво се случва с една група приятели, когато между тях се намърда една къща, така както жена се намърдва между мъже? Брилянтно казано. Ето какво се случва. Ей, не пали, бе! Ще пара! Няма да плача! Тези хора има волност, заради която правят този спектакъл за неопитомените люде. Посещавам тази книга на моите приятели от Тортила Фред с благодарност за срещата в приюта Свети Франциск, Калифорния. Джуни ми е посветил книжка! Мале, поразна ми работата! Ми да прочитаме всички! Ами, ми да прочитаме всички! Ами, ми да що на всички? Нали си е наша? Абе да се изфукаме, бе! Да пак! Слушайте, скитници, ще ви четем книжка! Давай! Тук се появяват едни абсолютни волни деца на природата, както ги нарича Стайнбек, които ти показват, че можеш да си израдваш на едно, на един изгнил парапет от дерето. Наквайте, пияни севели, или ще ви текна в дрънгалника! Искаме да ни тикнеш в Германия! Искаме да ни запишеш в добровълци! Охо! Влизай вътре! Дълго се чудехме как да го наречем. Аз предложих приятелите от Тортила Фред, защото аз съм извадила само една линия от романа. Линията на приятелите. Какво ще правиш с парите? Ще ги дам на Дани. И ти няма да вземеш нищичко от съкровищата, всичко е за Дани. Час, за какво се молих да търся съкровище, като няма да получи чрез тори чаша вино? Абе, нали когато Дани си получи златото, ще купи вино, бе? Ако се сбърка към него, може и ти да получиш чашка. Добре. Аз съм големия Джо Портаджи. Той е най-големия от всички, но също така е най-мързеливия от групата приятели и той е първият приятел, който извършва предателство срещу останалите. И ако ти, Джо, ако ти също промениш живота си, спреш с побоищата, с пожарите, с момичетата на Дора Уилямс, чак тогава, Джо, и ти ще изпиташ чувствата, които изпитвам аз сега. Аз играя пайлон и си мечтая да си имам собствен дом и да бъда част от тази система. Струва си, Вечо. Кое? Да си добър и щедър. Е, помож. Аз не винаги съм бил. Крадях. И аз? Лъжих. О, и аз. Блудствах. И аз. Оф, напразно споменавах името Божие. О, и аз. И все имах едно такова чувство, че ще ида в ада. Що бе? Обаче сега знам. Сега знам, че грешника не може да бъде толкова грешен, та да не бъде простен. Моя персонаж олицетворява червоугодничеството и това хората да лъмтят за храна, ядене, пиене и въобще всички тези неща, които са твърде актуални днес. Ей! Ще запалите приюта! Не! Не запали виното! Еми, няма да ви четем. Ами, да пием тогава. Ами, остана малко от началото и от края. Барем това прочитам. Дани е един и същ човекът, който има кауза. Както каза Стайнбек, рицарят на безнадежните каузи. Рядкост хора като него, които да са против системата, които да са против общото, общоприетото, общопознатото и това да се бориш до край за малките неща, които за него са любов, малко приключения, малко побоища и приятелите да са около него. Спрете! Закона ви заповядва да спрете! Майната му на закона! Спрете ли? Викам полиция! Майната ли на полицията! Край! Прибирам виното! Моят герой е надзирателят на приюта Тито Ралф, който изпълнява и поради липса на състав в драм-кръжока на приюта на Монтерей, изпълнява и ролята на пирата. Аминов! Тече! Не съм надзирател в затвора! Цялата група са
едни хора, които нямат много материално, но имат много душевно и те са винаги заедно, обичат се един друг, обичат приятелството си, обичат виното. Виното е истината! На здраве! И абсурда, който Стайнбек е заложил в тази книга, е на скитник да му дадеш къща. Помните ли на скитникнето миналата зима с Том Молива и списа, докато се въркалиш на вас в приюта? Джони! Джони! Миналата зима се въркалиш с вас в приюта, сега си пие виното с кмета. Порасна му работата! Написал книжка, продал я и забогатял. Книжка! Да! Низината тортила, нали, преведено тортила флет, това означава. Тази низина всъщност е на хълм. И този хълм стои много по-високо, отколкото височината, на която ние си мислим, че стоим.